Готови ли сте за една разходка до необитаем остров, където, разбира се, вече има някой и този някой от ключова важност за спечелването на Троянската война? Най-вероятно не, но героите, за които ще говорим днес, изглежда, че и те не са много готови. Днес ще говорим за Филоктет и за серия, може би познати за някои от вас съображения. А именно, има ли такова нещо като благородната лъжа, може да се използва насилие, когато тая се убеди някой, има ли някаква повиша цел, за която да се бориме. За да може да изследваме тези неща, с мен са, разбира се, Стоян Ставро и Камелия Спасова, които ще овладеят митовете и легендите по темата и живот и здраве ще го направя по начин, по който да ви е интересно. Приятно гледане! Един човек отишъл на почивка на море на остров Лемнос и много добре си починал, страхотно си изкарал. Гумуркал се, уиндсърф карал, починал си, ама така истински си починал. И се връща в къщи и се обажда брат му по телефона я. И той вика, как са нещата в къщи, какво става? И той вика, ами котката ти умря. Така, брат ми, не се прави така. Може така директно. Но трябва малко по-лека да го каеш. Трябва да каеш, ами, знаеш ли какво, брат ми, котката ти се покатери на покрива и по това време гонеше една катерица, докато гледаше катерица с заклещи, дойдоха пожарникарите и докато се опитат да измукнат, тя се подхлъзна, падна и така се случи, че ме издъхна. И тогава брат му казал, има ли някакви, нали, пак пита, има ли някакви други новини? Нали, какво прави? Как е мама? И брат отговори, ами, тя се покатери на покрива. Ужасно. Та въпроса, всъщност този вид го взимам от корицата на книгата на Стилян Йотов «Благородство или благотворителност. Размишления за позволената лъжа». И въпроса, който той постави, има ли нещо такова като благородна лъжа? Тоест обстоятелства, в които е позволено и някак си етично да се позамаже истината. Тоест, дали е някога приемливо да се лъже? Да. Според мен винаги е приемливо да се лъже. Аз пием лъжа стояно постоянно. Проблеми нямаш тук. Точно така, да. Сега го излагах, че ще сложим разделители на видеята ни, така че се личи до кога са различните теми. Това просто никога няма се случи, но аз му го казах, нали, така че няма проблем. И нещо, благородно е все пак. Добре, но тази тема, смисъл, тя е, нали, в крайна сметка е въплатена в, да, отново в нещо, което ще говорим. Да, в едно произведение. Може би ще е полезно все пак да дадем и контекст за произведението. Да, да, разбира се. Тая тема ще пречупим през Филоктет на Софокъл. Това е една от много късните му пиеси. То до нас са достигнали малко 7 от 123, така че така не може да кажем какво става с липсващите. Но Филоктет е обикната тема сред трагиците от 5 век преди Христа, защото и другите двама най-забележителни, Есхил и Еврипид, също имат своя Филоктет. Има Филоктет на Есхил и Филоктет в Троя на Еврипид, които са загубени. Тоест някакси, за съжаление, не може да ги съпоставим и да кажем как този образ е представен при другите двама. Извинявай, ще те прекъсвам, но в смисъл, ние знаем, че те съществуват на база на това, че има референции към тях в други произведения. За това, че има референции към самите заглавия, да. Най-често са правени едни таблички с това в коя година кой е спечелил първо, второ и трето място, откъдето знаем заглавията на много повече пиеси от тези, които са достигнали до нас. Ага. В случай има много малък фрагмент от Филоктет на Еврипид, който е останал, така че да, точно другия вариант е. Примерно най-често в риторическите съчинения се казва, ей, сега, ако трябва тук да закона не позволява дадено нещо, но искате все пак да имате аргумент, постъпете като Антигона на Софокъл. И има някакъв цитат. Mm-hmm. Така че много често в разни риторически трактати или в по-късни съчинения има някакви кратки цитатчета, които са оцелели, но не самите пиеси. Та, Филоктет на Софокъл, най-кратката версия да се разкаже, че един човек стои на един остров и страда.
Това е. Това е филоктет. А кой е филоктет всъщност? Доста релейтабъл е това, не знам. Абсолютно алиениран, отчужден от всичко, от всички и на всичкото отгоре го боли. Кръка му е загнил и много тежко е ранен и всички са го напуснали и изоставили. А като избирател на Тръмп. Няма нищо общо. Да, но нали, ще кажем, кой е той, защото той има една връзка с един герой, която аз лично съм експлоатирал на някои места, така че е важно все пак кой го боли и какво има при себе си, защото той държи един много важен ресурс, заради който цялата пиеса в един момент започва да се движи. Това е много интересно, че все едно имаме два плана, в които да мислим кой да е герой. Единият план е плана на конкретната трагедия. Тя има начало, среда и край и това я прави много обозрима. А другия план е плана на митологията, който е безкраен. Да. В самата трагедия има някакви препратки към този по-общ митологичен план, но все пак те са доста изчерпаеми, така че да се направи един разказ, който да е цялостен и завършен, да има начало, среда и край. Едното да следва от другото. Така че ако тръгнем от най-общия план, митологичният, то е безкрайно и дълго и широко, но така или иначе трябва да въведем някакви основни елементи, за да може да... Защото тези елементи са били абсолютно ясни за атинската публика, когато гледа тази... Гледа, слуша, присъства на тази пиеса. За тях тези неща са, нали, както сестрите Кардашин. Няма нужда да се въвеждат сега кой на коя е, кой е без щата, кой е сестрата и така нататък. Да, да. Нали, там са си оплетени отношения, но са ясни. Така че Филоктет е част от тези герои, които тръгват за Троя и те са част от този съюз, който всички са сваляли Елена, влизат в съюз, че ако нещо и се случи някога на нея, когато и тя да избере, всички женихи ще последват и ще тръгнат след нея. И той тръгва и всъщност от тая гледна точка неговата фигура е част от този троянски мит, троянски цикъл. И всъщност кадъра, който развива Софокъл е отново към края на Троянската война, защото Филоктет не се бие и не стига до Троя поради така лоши стечения на обстоятелствата. Той е известен с това, че е много добър стрелец и неговата сила е стрелбата с лък. А самото му оръжие, което има, тук е Стоян, този момент обича, му е подарен един от много големите герои на античността, Херакъл, или както е известен с латинското си название Херкулес. И на смъртния си одър Херакъл или Херкулес му казва: ти си много близък, мой приятел, затова моето оръжие и моите стрели ще отидат в теб, така че ти да имаш, така да го кажем, завещавам ти моята поразителна сила. И действително Филоктет е ненадминат с стрелбата с лък. Отивайки обаче към Троя, той на един остров, това е доста важно, е някакси детайл, който не бива да се заскобява. Острова се нарича Хриза и там на този остров богиня Хриза е нейното светилище. И той някакси много прекрачва позволените територии, снове по този остров и стига до самото светилище, което е забранено, където там една змия охранява светилището на богиня Хриза. Тоест той е извършил в миналото нещо, което може да го наречем прекомерно или прекрачване на границите. Да, хюбрис е гръцката дума. Някакво изстъпление. Някакъв, да, то... Дързост. Престъпление или грях са от друг порядък думи, тъй като няма закон, нали, в който да се казва това е престъпление, следва това наказание. Ами малко точно този момент, хюбрис е много интересно, защото има и позитивен елемент в хюбриса. Ти, тези любопитни герои, които прекрачват това, което е позволено, донасят и новото. Всъщност, най-водещия герой на хюбрис е Прометей, който донася въобще огъня, техниката, развитието на хората, но въпреки това извършва нещо, заради което там е окован. И всъщност, ако погледнем прикования, Прометей пак е една такава трагедия, в която почти нищо не се случва.
прикование Прометей е прикован в, в съвременна Грузия, в едни скали в Кавказ и седи, страда. В Грузия, това не го знаех. Да, това е много интересен детал. Да, те са всъщност е доста любопитен този кадър с някои от героите, че идват от, така да го кажем, по периферията на гръцкия свят. Прометей там е прикован, в смисъл на края на света, нали, в тези планини. И Медея също идва от тези територии. Яко. Да. Само една вметка, съвсем наскоро, не знам, наскоро вече може да е било 5-10 години, нали, ама вече времето се слива, разбрах, че всъщност Херкулес е бил в Испания практически. Мисля, в Иберийския полуостров, което, примерно, когато съм чел като малък, нали, митове, легенди, неща и така нататък, нали, никога не ми е хрумнал. Аз мисля, че някъде там, нали, някъде Гърция, може би до Италия, то е там до Иберийския полуостров. Това е на майната си. Ей, чак так не ма. Накрая, да, но на края на познатия свят, да? Това наистина. Много интересна тая тема. Това е, така да го кажем, темата за античност и географията на митовете и всъщност навсякъде, където и да се отиде. Нали, Аргус, Микена, всъщност се вижда, че тези неща не са само измишльотини, ами, така да го кажем, има някаква география за тях. География има понякога и за много митични неща, съвсем конкретни топоси, примерно Сцила и Харибда, точно къде са там. И има карти, нали, които изследват пътешествията на Одисей, откъде точно е минал. И той така, ветровете го... Това беше на Бутуша, нали, така? Сцила и Харибда беше на върха на Бутуша. Да, точно така. Има някакви спорове там, къде точно е на Калипсо острова, където, нали, той е скрит, така да го кажем, от познатия свят. Но се връщам на това, че Филоктет е извършил някакъв хюбрис. Нали, не е съвсем, така да го кажем, абсолютно невинен в цялата история. Пристъпвайки в тези територии непозволени, правейки тази дързост, прекомерност и нещо, което прекрачва граници, то е ухапан от тази свещена змия на богиня Хриза. Тоест, някак си самата змия, която го ухапва, и тя е необикновена, така че раната му никога не зараства. И раната му не зараства и него го боли, затова започва да изпада в такива състояния на екстаз от болка, да започва да крещи от болка и раната му да смърди. Така че има го този момент в това, че той извършва нещо, което е леко прекомерно в границите на това, което се разбира като позволено за един герой. В смисъл, един герой, който крещи, пищи и непрекъснато го боли, някак си не е съвсем героично това, което прави. И всъщност един от най-ранните текстове, които обръщат внимание на тази пиеса, като така да я приемат като по-любопитна, важна, интересна, защото естествено на Софокъл всички се фокусират веднага или върху Едип цар заради Аристотел, или върху Антигона заради Хегел. Филоктет е трета глуха. Но един от първите, които обръщат внимание, е Лесинг в този трактат Лаукон за границите на живописта и поезията. Това е 18 век, 1766. И той, размишлението му е такова, нали, върху тази конфигурация, скулптура на Лаукон с децата, които едни змии се увиват около тях и как на лицата им няма никакво страдание. Нали, как те се едно, е така, току-що ще ги ухапе змия, а те седат и красиво се почти без страдание лицето. На фона на това, казва той, в тази пиеса имаме Филоктет на Софокъл, един герой, който постоянно крещи и врещи. Той казва, това е една от най-кратките пиеси, но това не е съвсем вярно, че тя е кратка, защото втория епизод, нали, втората сцена е в постоянието, тя започва така ахахах, охохох, и Филоктет непрекъснато крещи. Нали? Сега тук пише ахахах, обаче ако трябва някой да го изпълнява на сцената, това трае, това охкане трае във времето. Да. Това трябва да се проточи. Нали? Не може да е оф, поправяме се. Не, много повече. Това е интензивност. Да, и ексцес. Не е охах, но е един такъв интензитет на болката, който трае в време. И той казва, ето как е възможно, нали, в пиесата, в литературата да крещят от болка, и
това да е приемливо, а нали, в скулптурата да не е така. И нали, той стига до извода, че двете изкуства по различен начин отразяват страданието. Тоест, едното е във времето и тогава е възможно да виждаме преди и след как се разгръща болката, докато в скулптурата трябва така да се избере подходящия момент, че все едно, ако Медея ще убива децата, това да е малко преди това да се случи, за да може все едно въображението да допише какъв е следващия кадър. Тоест, ние гледаме Лаокон преди да е охапан от змиите. Тоест, сякаш въображението дописва и задвижва това, което е застинала картина. Но така или иначе, това, което най-просто може да кажем за Филоктет на Софокъл, че това е пиеса, в която има страдание. Има това, което се нарича патос. Всъщност, трагедия без страдание не може да има. Нали? Това е едно минимум условие, за да има трагедия. И Филоктет е този герой, който е захвърлен, така да го кажем, от света на хората. И той прекарва доста време на самотен остров. Обезчовечен. В смисъл, им някак си оставен на бунището на света в една пещера, в която няма нищо, освен своя лък, в който може там да се прехранва благодарение на него. И в пиесата всъщност идваме в един момент, в който има... Гърците се сещат за него, те не се сещат, че казват, леле, много ни липсва Филоктет, какво стана с него? Къде отиде този човек? Нали? Той е така изоставен на остров Лемнос. Нали? Предвиждате, ето го остров Лемнос, пак е реална география, който иска да взима ферибота и за един от близките острови. Който е близко до Троя, реално. Ми, само, другото. Че така да го близко е, но все пак е в... така да го кажем, срещу Троя, нали? Да, нали, Троя е там Анатолия, където е... Да, Троя е в съвременна Азия, в Турция, нали? Но това от, така, от, от среща, т.е. вече по-към континенталната част. А това е много интересно за географията, защото самия Филоктет е от... В пиесата пише Мелида или Мелибе, още се казва на, в Тесалия, т.е. Лемнос е посредата, така да го кажем, и публиката през цялото време е следяла дали той ще тръгне на изток към Троя, т.е. да се върне при троянците, и ако той се върне, това е пророчеството, ако Филоктет се върне със своето оръжие, троянците ще победат. Ако обратно, той си остане на острове или си отиде в родната Мелибея, която е на запад, тогава край за... Троянците ще победат. Тогава троянците ще победат. Аз преди малко май даже обърках всъщност ахейците, нали? Гърците ще победат. Ако Филоктет се върне. Така че това е пророчеството и пиесата да го... започва с това, да че Филоктет е необходим да отиде на изток, да отиде в Троя, за да може гърците да победат. Тук има едно такова условие, в което не е напълно ясно какво е пророчеството и това е едно от местата, които трябва да се тълкува. Трябва да има неща за тълкуване. Дали трябва да се върне само оръжието му, т.е. необходимо е да му вземат оръжието и това с това важно. Оръжие ще победат, или е необходимо и човека и оръжието. Нали? Да. Малко двусмислено е. Пророка тук се държи малко двусмислено, така че не е ясно какво трябва да стане. И пиесата започва тъкмо с това, че... Кой мислиш, че изпращат да го вземе? Кой мислиш, че ще изпратят? Нали? От всичките, които познаваш, най-известни. От всичките, които познавам. Е, разбира се, от съседите ли, какво си са? От кой герой ще... Кой герой подходящ да прикотка Филоктет да го измами, айде, така да се каже. Е, благородна лъжа, нали, нещо. Така да го завърти малко. Хитрия. Кой е? Не мога да познаем, между... Е, хитроумния кой е? Добре, кажи го. Айде, кажи. Не мога. Да, Одисей е онзи, който е... Тази казваш, че. Одисей. Да, всъщност за мен напоследък много ми е интересно да се види точно в тази фигура на Одисей. Как може да се употребява, за така да го кажем, още в античността, пък и в съвремието, за доста противоречиви условия. Смисъл, може да е големия герой, какъвто го познаваме от Одисея на Омир, големия герой на античността, но изглежда, че в трагедията той е малко извъртлив софист. Да. Нали? Тук ще кажа само нещо, че го забравя по-късно. Преди някакво време пък четох един, то не е точно... Абе,
като коментар е сравнителен анализ на Одисей и Один от северната митология. Да. Локи по-скоро. Да. И какво? Не, конкретно Один, като, защото той е повече това характер. Той ти е много играе с заблуда и прочим. Да. Интересен паралел, да, и той съответно има този тип стендинг в... Но най-интересно, че тук Одисей идва с още един човек, с ученик, така се каже. Да. Стоян Ставро. Са. Не, Стоян Ставро е по-към само Одисей. Не знам. Да. Не знам. Но, да. Да. Така, че, има екип точно за бързо той... реагиране. От Церил. Двойка. Одисей идва на острова с младеж, така, напълно неопитен, неоптолем, който е сина на Ахил. Нали? Защо не може сам да действа? Защото всъщност Одисей е този, който е оставил Филоктет на острова. Всъщност, ако има някое лице, което Филоктет да мрази, това е лицето на Одисей. Одисей казва, аз го оставих по така, нареждане на началството. Просто аз съм изпълнявал... добър, така, изпълнявам заповеди. Ние сме във военно време, аз изпълнявам заповедите, които атридите, Агамемнон, Менелай, са ми наредили. Тук дори те се появяват наистина като началниците атридите, така че те ме пратиха и сега те пак ме пращат. Тяхна е Елената, заради която ми пиваме. Да. Филоктет естествено мрази началниците, но конкретно героят, който така му е причинил тази злополука, е Одисей. Така че всъщност Одисей, ако Филоктет срещна Одисей, това, което ще направи, да единственото оръжие, което има, пряко, така да го кажем, буквално, е да опъне лъка и да го убие. И Одисей знае това. Аз мисля, Одисей знае. Затова му трябва мъша. Да. И това е неоптолем. И взима този неоптолем, който е млад, неопитен, искрен, пали се. Също пророчеството казва, че и той трябва, като син на Ахил, като се включи и той във войната, ахейците ще спечелят. И просто такава е каузата. И така започва пиесата, така да го кажем. Да въвеждаме ли още? Или... Да, аз даже мога да прочета тук малко, да те облегча, нали, в това дълго, защото наистина не става просто за много голям контекст, който така Камелия съвсем накратко и много стройно го обобщи. Но ето как започва, аз ще извада няколко такива реплики. Одисей към това име Неоптолем. Между другото, много любопитно. Аз първият път, когато го прочетох, замислих, що за име това? Нео, го имаме в матрицата, знаем, нали? Смисъл, Нео, викам това Нео. Обаче, полем, между другото, от полемичен се сетиш, нали, някакси, ако решиш, нали, да търсиш някоя, което е полемо с война, да речем, т.е. нова война. И така, така, тук може да търсиш етимологически много неща. Нали? Но през полемиката мен ми е най-ми е кев да търся, нали, някакви нишки да опъвам, защото той, нали, целият разговор от тук нататък вече е свързан с такава полем, как да подходиш така, че, нали, наистина да дръпнеш този човек, който го боли очевидно и мрази всички, нали, които участват в вината, да застане на тяхна страна. Това е доста сложна задача. Нали, как да го направиш? И всъщност, нали, някакси това е новия полем, но един особен тип или режим на полемичност, който между другото Неоптолем се колебае. Нали, тук има една драма и при него самия, защото той не знае как точно, но ето каква е първо задачата. Нали, Одисей към Неоптолем. С слова престорени ти трябва да измамиш Филоктета. Отлично знам, дете, не са по нрава ти, позорни думи и престъпни действия, но сладко е да удържиш победата. Това е Одисей. Напред, и ние пак ще бъдем правите. Бъди безсрамен с мене само малка част от този ден. През всичките останали наричай се най-честен между смъртните. Това е, да, това е казуса. Нали, точно. Ако трябва пак да се каже, възможно ли е малко да сме безчестни, нали, малката лъжа, малката, но после вечна слава. Тоест, голям е залога, смисъл, 10 години гърци срещу троянци няма развръзка, тоест, наистина, така да го кажем, създаването на големия разказ изисква тази жертва. Да. Жертва, саможертва, която обаче е някакъв гнил елемент. И ето ни Неоптолем сега. Да. Лаертов сине, аз не върша никога това, което слушам с отвращение. Той е младия... Няма да се коалирам.
Нали, смисъл, каквито и злобки да ми предложат. Не е по моя нрав да върша подлости. Не ги е вършил и баща ми, знайно е. Готов съм, но със сила, не чрез хитрости, да го отмъкна. Няма той с единствена нога да устои. Няма той с единствена нога да устои срещу двамина ни. Дойдох да ти помагам, ала страх ме е да ме зоват предател. Нека вършайки добро греша, а не да победя с зло. Виж, тук има един етически такъв компонент, в който така, да, ще участвам в тази работа, обаче не ме карай да, да го правя зло. Целта ни оправдава средствата. Точно така. Нали, изглежда и едното четене на цялата пиеса, точно така. Целта ни оправдава средствата, но Птолем застава на тази позиция и така, така нататък. Обаче, вижте точно това, което Стоян прочета, колко е интересно. Готов съм, но със сила, не чрез хитрости, да го отмъкна. Да. Тоест, първия казус, нали, е сила или слово. Да. Тоест, естествено, ние ще започнем да казваме, че Одисей е там оратор, софист, той дето ги забърква, лъже, мъже, дроби ги, лъже, маже. Обаче, каква е алтернативата? Това някакси много от изследователите напълно го забравят, че алтернативата е с насилие. Точно така. И Неоптолем няма никакъв проблем с това. Всъщност това е доста, доста е притеснително, когато се каже, че нали, мизерната позиция на Одисей. Тоест, той е, така да го кажем, не етическия персонаж. Той е другото нещо, че е много по-рисково е да го вземеш с насилие, защото деца като му се съпротивлява. Е, точно така, да. Той е може да изпълни целта. Да, но Неоптолем е готов. Готов е, нали, това е много в епическия идеал. Нали. Готов съм, не се страхувам тук да умра, ще действам. Готов съм на риска. Искаш смело сето. Да, само не ме карай с тези неща, нали, да лъжи и да мажа. Ако отидем на изток, това е конфликта между самурая и това дето е като нинджа. Нали, самурая трябва да извика на всички преди да убие, който да е било, т.е. да поеме цели риск, докато нинджата е като Одисей. Да, в тъмното бам-бам и стръгва, нали, няма... Но виж, продължава и нататък обаче, защото има още една алтернатива. Нали, тук, дете на доблестен баща, самият аз бях смудна реч, сръчна бе ръката ми. Нали, това го казва Одисей. Но знам сега от опит, че за хората езикът не ръката върши работа. Това е много хубаво. Нали, точно да цивилизоваме конфликта. Дай да си говори вместо нали, със сила. И сега гледайте въпроса, който е много любопитно. Тук е няколко крат. Докато се говори, не се биеме. Нали? Да, това е примерно. Да. И сега, Неоптолем. Освен да лъжа, друго нещо искаш ли? Също е директно. И да хванеш филоктет с измама, казах ти. И Неоптолем. Защо с измама, а не чрез предумване? И това е друга алтернатива. Много ми е любопитно от тук нататък. Нали, каква е разликата между измама и предумване? Предумване. Да. Това е много интересно. И на български така дума да ме предумаш. Нали? Това малко децата предумваш. Има някаква... Докато всъщност Неоптолем в един момент алтернативата не е измама, когато той върши измама, но след това се опитва да я поправи и да бъде приятел с Филоктет. И да предума. Всъщност. Да. Да го предума, но някакси в равнопоставена ситуация, нали? Да му сподели всичко. Докато аз свързвам предумването с... Да, като с придумване, може би с сито ще го свързвам по-чисто, докато предумване, нали, някакси, не знам, с думи да те умая, с баяне, малко Сократ предумва малко. Сега това са такива на много бързи... Това е форма на говорене. Убеждение. В смисъл да кажеш да го убедиш с говорене. Да. С честността си, с начина, на който го правиш. Да. Точно това е големия спор. Значи, първо не забравяме с едно базовата алтернатива, която в тази пиеса се заскобява. Няма да действаме чрез насилие. И това е така. Да, и после казва, не би успял. Асилум, Одисей казва, Асилум ти не би успял. Да. Тоест изключва е това, което казваш ти, да. И има моменти, в които в кого е лъка в цялата пиеса е доста ключово. По какъв начин, кой държи лъка. За мен в момента е страшно интересно да се занимавам с една пиеса от 20 век, която се нарича Филоктет и всъщност която е, така да го кажем, съвременната важна употреба на Филоктет. Той има множество, така, едни от по-ключовите са в края на 19 век има една пиеса на Андре Жид, която се нарича Филоктет или за трите типа нравственост и трите типа нравственост са Одисей, Филоктет и Неоптолем, така да го кажем, в която
която Филоктет е естет. Накрая взимат му оръжието, той си казва, аз съм тук на острова сам, ще си пиша стихотворения, не ме занимава. И те страдам от време. Щастлив. Да, ама някакси страданието е част от поезията, няма как и така нататък. Естетизирано. Точно така, много естетизирано. Докато в Филоктет на Хайнер Мюллер, това е една пиеса от 64-та, която е поставена и на българска сцена през 82-та и 3-та този сезон от Димитър Гочев. Аз не съм я гледала, но всички казват, че тази пиеса е помела главите на който я е гледал и е била като нещо разчупващо схемите на българския театър и много хора така, театрали казват, че това е много, много важно, защото има и в политическия контекст на 80-та те говори за така, някакво политическо разчупване. По-късно 93-та и 4-та в Сфомато Явор Гърдев постави отново в Филоктет на Хайнер Мюллер с заглавие Сънят на Одисей. Не знам дали аз съм го гледала вече това нещо, но само отварям тая скоба. Нали? Ние ще си продължим с Софокъл, се занимаваме, така да го кажем, но в Филоктет на Хайнер Мюллер накрая лъка го държи Неоптолем и трябва да избере кого да убие. Или Филоктет, или Неоптолем. Стига приказки. Или Одисей. Одисей, да. Стига приказки, трябва да... Трябва, смисъл няма. Алтернативата е такава. Конфликта трябва да се реши. Да. Със сила. Няма и човек, Одисей започва да му казва защо е по-добре да убие Филоктет, защото ако не... Нали, просто обяснява му с думи, защо ако него го убие... Самия той ще застраши себе си и успява да го убеди, така че Неоптолем убива Филоктет и той казва и мен да ме беше убил, пак имаше начин да се спасиш, ако ме беше попитал. Одисей, нали? И той казва, словото идва едва на втора стъпка да създаде разказ за това, което е нечовешко като постъпка и двамата Филоктет на като труп на носен от двамата Одисей и Неоптолем, тръгват към Троя с оръжието и на този фон течат кадри от всички войни, от Троянската война до Виетнамската война. Така че този фон на войната Мюллер го изважда много директно, но това е и контекста на пиесата на Софокъл, защото по това време е Пелопонеската война. Пелопонеската война, нали, това е този конфликт между свои и свои, така да го кажем. Най-грубо казано между Атина и Пелопонеския съюз е с водеща сила Спарта, т.е. между Атина и Спарта, между 431 и 404, нали, точно в контекста на тази пиеса има много мощен конфликт, който отслабва, разбира се, и двете държави, води до известна степен до край на атинската демокрация, помитането им от македонски, някакси преустановяване на целия свят. Съвсем друга динамика се получава следствената. Да. Така че този фон на войната и какво правим, когато конфликтът е до някаква степен между свой и свой. Защото позицията на Филоктет в тая пиеса ще вие не сте вече свой. Вие сте моите врагове. Аз искам да видя моето отмъщение, ще да видя как троянците ви помитат. Да. Това искам. Не ме интересува, че страдам. Това, което вие заслужавате, вие вече не сте свои. Ама им викате да ви помагам. Няма, не става. Да. Тоест, това самото начало казва, не е ли страшното и, че Одисей дете разчита мене с благите си приказки да отведе и сложи сред аргивците. По-скоро бих се вслушал в най-омразната змия, която ме остави без нозе. Тук веднага кажа, че няма смисъл, но той би казал всичко, той всичко, на всичко би посмял и знае за това ще дойде той. Но синко, това оказва на Неоптолем след като се виждат, и знае за това ще дойде той. Но синко, да потеглим то от кораба на Одисей да ни дели широкото море. Тоест, той се опитва точно това, което ти кажеш, да избяга на всяч. Той казва, защото Неоптолем отива пред него и се представя, нали, като тук попаднал едва ли не случайно на този остров, няма го Одисей.
няма нищо на кухнята си, даже е лошия, гадния, почва да го храни. Нали? Той е много ясно, много го мрази, на мен ми направи такива гадости. Нали? Най-накрая сродна душа, дай тук седнем да си похейтим, да пустим 2-3 коментара в Фейсбука, нали? Защото ви се е голям тапанар. Дай да го хейтим. Нали? И всъщност това му оказва, че няма шанс. Нали? Смисъл, Одисея, искам по-далече море да ме дели от него. Нали? Той мога да страда, нали? Аз страдам супер, мога да не ми е добре, ама и на него да му не е. Точно, не, това, което каза. Дали, това е самото начало, разбираш ли? Той оттам тръгват. Нали? Но въпреки това, въпросът е тук, придумването ли ще стане, т.е. като си свалиш картите и ще кажеш, дай сега, да, лошо Одисея, ама има и много по-лошо, дай да отидем все пак да помогнем там, да спечелим тая една толкова време. Нали? Ще с придумване ли ще стане или трябва да го измамиш този човек? Оказва се, кой ще е по-ефективно? Ще се разберем ли или всъщност ще го измамим? Тук обратно като хронология. Първо го измамват, след това се опитват да го разберат. Еми, много тъпо, наистина. Доста неефективно. Да му се свършил работа, ни оптолем го успява да го измами. Нали? Изведнъж решава да му свали картите. Нали? Да кажа, сега ще пробвам и с друго. Защото е малкия. Да. Но на мен това, което ми е много интересно в тази пиеса, трябва да обърнем внимание, обикновено, когато се казва каква е тази пиеса, това, което направихме в началото, първо се казва, че е само за Фюкта. Сякаш няма други персонажи, т.е. за много. Като се мисли за тая пиеса, се представя точно за онзи, който е отритнат, който е изключен от социума, който буквално с или без Агамбен е сведен до гол живот. Той е в нищото. И всъщност е много интересно, действително, ако щете пандемия, ако щете други аналогии може да се направят, но когато човек е оставен сам, затворен и изключен от дадено общество, той постепенно изведнъж започва да не може нещо да прекъсне тази самота, да влезне, така да го кажем, в разговор с други. Да, въобще. Ресоциализира някакси. Да, да. Не е лесно това нещо. Всъщност, въобще изгради доверие, да успява да общува, да срещне другия. Нали, като близък, като свой. Нещо, което и преди малко се замислих, мисля, като каза, нали, съответно, че той не ги усеща като вече като свои. Приятели, а като врагове. И съответно тук темата за принадлежността, нали, съответно към какво се считаш свой и какъв е момента на разделение. Мисля, може ли да останат все пак елементи, към които ти да таиш, нали, някаква симпатия и така нататък, което да може да те върне обратно, ти да си в това. Мисля, това отново приобщаване към това общество. И то заради това много зависи. Мисля, ти кажеш, не, кое е било правилният подход, ами то много зависи от контекста, не зависи каква е динамиката, нали, на човека с едното и с другото. Нали, дали има някакви аргументи, през семейство, през близки, през нещо, което цени и така нататък. Да, има. Всъщност през семейство го има най-накрая. Зависи каква е динамиката. Нали, има различни аргументи, през които мога да се придърпа, нали, все пак. Но наистина този въпрос за приобщаването отново е много важен и изглежда, че това е трудността. Фюктет е сам и, така да го кажем, твърде дългия разговор с лешоядите не го прави чувствителен към това да чуе въобще човешки аргумент. И действително това, което Стоян открои, така да го кажем, въпроса на благородната лъжа или пряката истина. Придумването, да, ще се придумаме, но аз ще изложа всички неща. Да. Ще сваля всички карти на масата. Нали? Това изглежда, че са двата подхода. И Одисей в началото му казва, бъди мой ученик, нали? И като мой ученик разбери, че по-добре е да се действа малко с замазване. Това с излагането всички карти на масата не свършва никога добре. Кое не е вярно? Абсолютно. И тук за мен е много забавно в диалог с Неоптолема, но такъв по-дълъг монолог, в който Одисей показва как трябва да се лъжи. Да. Нали, много смешно, нали, с тези положения, че Платон гони поетите и най-вече тези на трагедиите, защото лъжа, там отдалечаване, дървото, дървената маса, сравнение, трети онтологичен статус, подражание на подражание. Но всъщност в трагедията наистина персонажите лъжат. Одисей си лъже, не само, че лъже, ами и е учител за това как да се лъже. И тук също това е трудно, това е едната перспектива. А другата е, че той
е в пиесата излага нещо като трактат за актьорско майсторство. Как да играем? Са, mm-hmm. Как да лъжем етическото? Да. Нали? Да. И то винаги от философска гледна точка или от морална ще е осъдително. Нали, малко ли повече. Обаче около това как да изиграем? В смисъл, ако ние винаги сме в една или друга социална роля, т.е. в точно зависи от контекста, зависи от обстоятелствата, т.е. как да може да се съобразим с контекста и да приемем една или друга социална роля. И това е, което той учи. Mm. И тук той казва, виж сега, отиди със слова престорени, ти трябва да измамиш Филоктет. Да. Нали? Трябва да се престориш. Да. Нали? Трябва да изиграеш нещо. Запитали те кой си и къде си бил, нали, точно, кои са ти приятелите, кои са ти враговете, кажи, че си Ахилосин. Не кри това. Тоест, кажи малко истина. Тоест, не си измисля, че си филанкишията. Кажи, че си който си. Uh-huh. Че плуваш към дома, напуснал цялата кейска флота, разгневен с ужасен гняв, че след като с молби са те извикали, защото само тъй би паднал Илион, това е Троя, оръжието на Ахил присъди ли царете не на теб, на законния наследник, а на Одисей. Приказвай му за мене от обидно по-обидно. Не ще ме огорчиш. Но ще изпълниш ли това, но не изпълниш ли това, ще хвърлиш тежка скръп аргивците, защото без лъка и без стрелите му не ще сломиш Дърдановата столица. Защо не аз, а точно ти в разговор би влязал с него безопасно, сигурно. Ти тръгна необвързан с клетви в похода, не по принуда, не им измежду първите. И аз ще твърдя това за себе си, дордето той е с лъка в ръце. Съзрели ме, загубен съм. Погиваме и двамата. Не, ние трябва да решим как именно ще грабнеш несломимото лъжие. Отлично знам, дете, не са по нравата и позорни думи и престъпни действия, но сладко е да държиш победата и това, което вече и Стоян поручете напред и ние пак ще бъдем правите. Бъди безсрамен с мене, само малка част от този ден през всичките останали, наричай се най-честен между смъртните. Тук той му казва изиграй гняв. Гнева е едно от най-основните неща, които са хюбристични в трагедиите. Тоест, ти трябва да измислиш обстоятелства, в които да се покажеш, че си гневен на мен. Mm-hmm. Да го, ти да не си, но да го изиграеш. И тук това е малко като измислено разказче, че Одисей взе оръжието на Ахил, нали, пак с оръжието историята, както с Филоктет, така че да се направи по аналогия и те да изглеждат като приятели. Всъщност се оказва общност базирана на омраза. Да. Точно иска да е от неговата партия. Нали? Но неговата партия е само по негативен начин, само по отношение на това, че Одисей трябва да бъде мразен. Което е много ефективно. Не? През негативното е много по-лесно да създаваш съюзи. И Шмидт, както казва, политиката е това, приятел и враг. Нали? Ако знаеш кой ти е приятел и кой е враг, значи си в политиката, в играта си. Ако нямаш това разграничение на политик, не си политик, не участваш в политическото. И тук се открива това, че той може да се приобщи само през създаването на враг и през гнева. Да. И Неоптолем, всъщност, е учен как един актьор трябва да изиграе гняв. Ние много често. Ето Едип в Едип цар се гневи там на Тирези и на Креон. Почти всички трагически персонажи. Това е едно от основните неща, в които те губят мяра, тъй като твърде много засилват един патос, едно чувство, така да го кажем. И гневът е от това, че ти си прав, че знаеш как са нещата и всъщност в трагедията се оказва, че може би не си съвсем прав и малко си излезнал в изтъпление и така нататък. И тук сега проблема от тук на сетне е, че Неоптолем се справя много добре. Мисля, той се справя много добре. Това дете, всичко го наричат дете. Да. Той чист, почтен, нали? Обаче се оказва не добър ученик. В смисъл, изиграва го това нещо и забравя, че го играе. И тогава се оказа, че наистина е гневен на Одисей. И става приятел на Филоктет.
той не му е направил Одисей нищо, забравя си мисията и решава, че наистина му е страшно разгневен. Това е все едно малко като... Живяваш се. Да. Влизаш в роля, вживяваш се. Не може да излезе от роля. Не, да. Може, не може да излезе от роля. Да. Това е много, много... Доста хора от надпис, които познавам, които са така, още не могат да излезат. Да. А, това за всеки е така. Нали? Всеки трябва да излезе от собствената си роля, нали? Ако не иска да извърши хюбрис през някакъв гняв. Нали? Рано или късно в един момент трябва да напуснеш себе си. Но тук отново малко да стъпим в страни. Всъщност, темата за влизане в роли според мен е нещо, което дори когато не го правим с цел да излъжим, е нещо, което пък правим ежедневно в контекста на това, че имаме различни групи, към които принадлежим. Съответно, нашата идентичност е различна във всяка една от тия групи. И ние понякога може да се улееме някъде. Смисъл, ти ако си изградил някаква личност, която манифестира нещо конкретно, и където може да си лъгал и мазал. Сега има много примери, които мога да дам, нали, по темата. И съответно ти може да почнеш да си вярваш на твоите глупости по някое време. Да, и съответно да си мислиш, че си това гай. Като чичовците, бе. И може да станеш този човек, наистина. Точно. Така че не е нещо странно. Смисъл, не е изцяло... Тогава си най-добър обаче, когато искаш да измамиш. Но въпросът е, че в един момент наистина просто трябва да те прекъсна да стара. Защото той е ангела, който лъжи ни обтолям. Не, смисъл, той е детето, който идва... И до така степен е искрен, нали, че Филоктет му се вързва. Най-вероятно на Одисей, дори да нямаш тази омраза, нямаше му се вържа. Не, смисъл... Просто казвам, че не е странно също и сам да се вържеш на това нещо. Оттам идва това fake it till you make it. Не, да. Ти го фейкваш някое време и по някое време ставаш това нещо, защото си го манифестирал толкова време. Влязал си до такава степен навътре в това смисъл. Много е смешно, че имаме нещо като измислена историка, нали? Това с оръжието, че Одисей му го откраднал и така нататък. Изведнъж то обаче си се вживява, че това е така, нали? Че тези неща са станали. И тук всъщност... когато Неоптолен му става приятел, за мен идва този момент, нали, с епизода с страданието, което допълнително преобръща самия Неоптолем, защото в един момент Филоктет му казва, нали, ти си мой приятел, аз страшно много страдам и понякога страданието толкова силно, че нали, буквално излизам извън себе си, крещя, и тогава не знам какво правя. Ето, аз ще ти дам, сега усещам, че идва такава криза, нали, ще ти дам своето оръжие, ти го дръж и ми помогни. Т.е. той остава напълно безпомощен. И тук идва един много странен момент, в който ние виждаме наистина преобръщане и пречупване в Неоптолем. Това почти никъде другаде в античната трагедия не се случва. Да имаме обрат в самия персонаж. Обикновено те са като шахматни фигури, движат се по доста ясна траектория и въпреки че тази траектория е справедлива, тя ги води в капана на собствените им така слепи петна, неща, които не са предвидяли. Но тук ние виждаме абсолютно преобръщане на Неоптолем, който е от страната на Одисей и изведнъж става приятел на Филоктет, т.е. приема, нали, съвсем друга позиция. И до известна степен това, което той трябва да избира, е именно това. Хитростта на Одисей, хитростта на увъртяното слово, на добрата измислица, но това, което не е истина, но е вероятно. Мисъл, доста вероятно е. Всъщност, дори нямаме, това е едно от нещата, нямаме за някои неща гарант станали ли са или не са станали, нали? Но са вероятни, всъщност. Трагедията най-често работи тъкмо с такива едни историки, които... Неща на суперпозиция. Да. Но са вероятно. Докато в един момент Неоптолем си казва, това не е вярно. Това е лъжа. Нали? Аз трябва да служа на истината. Да, сгреших. Отивам да поправя грешката. Това го казва на Одисей той. Нали? Реално. И Одисей, да, чудни думи, но в какво е грешката? В това, че слушах тебе и войската. И Одисей, извърши нещо недостойно, що е то, Неоптолем? И победих с коварни, срамни хитрости. И Одисей, кого? Небе, ти имаш нови планове, Неоптолем? Не, нови, не.
на бедния Паентов син и Одисей, какво ще правиш? Страх обзе сърцето ми. Това пречупване. Ние бяхме на една страна, всичко беше перфектно, успяхме, взема лъка, сега някакви грешки и прочее. Нали, това е тази момент на слабост. Наистина. Колко хора ще си признаят грешта и ще отидат да я поправят, между другото. Нали, обикновено това е съдба, няма оправяне. Там е каквото е, мога, съжаляваш. Нали, трябва да приемеш съдбата си, а той е направил грешка и ще отиде да я поправи. Нали, и после казваш, какво ще чуе Зевс, ще го върнеш ли? И Неоптолем, владее го позорно, не по правдата, за лъка става въпрос, нали, който му го носи. И Одисей, за боговете, всичкото и шегалия, и Неоптолем, до тук ще спра. Ако шега е, да говориш истина. Така че, като я поставяме тая пиеса или като си я представяме, много важна е перспективата, която заемаме. Мисъл, дали ще заемаме позицията на Филоктет, нали, дали ще заем позицията на онзи невинен, нали, Филоктет е невинния и страдаш, но дали ще заемем на този млад, лесно влизаш в ролята. Емпатичен, състрадален. Но и много истинск. Радикализираш се. Нали? Всъщност, Неоптолем се радикализира, нали, доста. Той ясно вече забравя за какво е дошъл, забравя гърците, Одисей, нали, всички те вече са фалшиви новини, така да го кажем. И, това е супер. Да. Всичко това е фалшива новина, всичко това е тотална глупост и той вече върви фундаменталист. Там... Да, има да фундаменталист на истина това. Точно това е. Да. Този момент с това, че знаеш какво мен ме притеснява, честно казвам. В тези, които виждам сега, че идват, те знаят каква е истината. Много често, нали? Не знаят, идват и искат си правата, тук гледат правилниците, знаят за своите етически права. Въобще това е доста опасно. Да. Знае кое е най-доброто. Компетенцията, нали, винаги също е опасна, да? Мисъл, само отбелязам. Нали? То, ако знаеш как мога да навигираш нещо, това винаги е опасно. И Неоптолем знае не само кое е истината, и кое е по-доброто за Филоктет всъщност. Нали? Защото тук може би наистина, ако тръгнем по тази нишка, как да върнем обратно Филоктет в обществото, нали? В общността. Нали? В смисъл, не е толкова важна истината, важна е може би общността. Кое е по-важно? Да го излекуваме, така да се каже, от самотата и това, което му е причинила тя. Тоест, един педагог, как да обясни на един човек, който се нуждае да извърви определен път до общността, да го убеди, че това трябва да стане с цялата тежест на истината. Нали? Нужна ли е тая тема за истината в момента, в който под въпрос е общността? Може би дай да се върнем в общността и тогава вече търсим истината, може би. Да направим тези крачки. Но дете, което го боли зъба, обаче го е страх, нали, защото ще стане страшна работа, той няма да отиде, говоря за дъщеря си. Личен опит. Пред заболекаря. Да кажеш, там ще те боли, ще тръщи една машина. Да, ще ли щупра. Сега ще ти покажа, нали, ново видео, как точно ще махнат, нали, зъба. Точно така, и това е цялата истина, нали? И тя няма да отиде никога. Нали, тя няма да отиде. Тя и сега не отива, когато се опитвам да издържа. Очевидно, не съм достатъчно добър. И каквото и да й кажа, не мога да я отиде. Адриана се казва. Значи, Адриана, отиди на заболекар. Аз съм на заболекар другата седмица. Може да отидем заедно. Слаба работа. Няма да стане, казвам ти. Много е сериозно. Смисъл, нали? Аз мога съм това Одисея. Добре, окей, ще ме заведеш така, нали, ще ме поведеш в този разговор с нея. Но определено, нали, идеята е тук, ако ти искаш, нали, т.е. не да му вземеш лъка, защото очевидно той вече се отказва от измамата, нали, защото измамата беше, дай да му вземе лъка, па той се оправя. Вече той казва, не ме интересува лъка, интересува ме той като човек, моя приятел. Нали, той казва, идвам и приятел, казвам ти приятелски, казва, приятел съм ти. Когато започва, нали, това придумване в тази част вече на пиесата, в която Неоптолем почва да говори за Филоктет и му казва всичко. Нали, той отива там като приятел, не ме интересува лъка, не ме интересува войната, да, това, което каза Камелия. Интересуваш ме ти. Нали, искам да се чувстваш добре, ела при нас, ще се оправиш, всичко е така, има общност, ела при нас. Да. Но това, което ти казваш, кое е добре за общността, кое е добре за Филоктет? Значи пророчеството казва, ако Филоктет се склони да отиде в Троя, гърците ще победят. И той ще стане голям герой. Троянците, той ще стане голям герой. Абсолютно слабен и ще бъде излекуван. Там ще му се намери лека. Тоест, той има тези благини. Абсолютно неговата позиция, в смисъл за негово добро, е да тръгне към
Троя. Тоест, mm-hmm. абсолютно недвусмислено, няма никакво двусмислие. Кое е, кое е добро, нали, и за него, и за общността. Дори конфликта не е доброто mm-hmm. за него или доброто за общността. Mm-hmm. Отивайки на там, той ще бъде излекуван. Да, на него са му причинили същите тези, които ще го излекуват, едно голямо зло. И имаш някаква горчивина, която също влиза в уравнението. И не е нужно човек да постъпва рационално. Малко да, постъпши да, емоционално. Да, е толкова силна да, сега. Сега е толкова силна. Да речем, искаме да махнем во, Шенген. Няма да го махаме. В смисъл, за общността, за мен е добре така. Ма няма не. Да го махаме, защото те отели къде са големи змеове. Нали, смисъл, няма. Мраза ги. Не искам да. Нали, ето виж какво казва, нали, точно такъв песимистичен жест нали, на Филоктет. Проклет живот, защо ме бавиш този свят? Защо не ме изпрати в преизподнята? Уви, какво да правя? Да не вярвам ли на него? Той говори за доброто ми, говори за Неоптолем, който нали, му казва точно това. Че всъщност, дай, това е добре, бе, човек. Действай, тук няма друг път, няма край на историята. Нали, няма друга алтернатива. Да кажа да, но как ще тръгна беден аз под слънцето? Кому ще кажа думица? Как ви очи, които всичко гледахте, ще понесете да живее заедно с. Нали, тук не мога да прости, сатридите, които ме погубиха и заедно с проклетия Лаертов син. Не ме еде за бът, тук няма нищо за зъба на Адриана, на преживяването, но мисля, виждам новите страдания, които те ми готвят, че дом душата ти роди злина, тя възпитава зъл, човек. Нали, душата ти като роди злина, нищо добро не може да убеди, няма рацио, няма нищо. Така че нали, това огорчение, за което казвам, нали, ме накара да прочета на нали, този текст. Всъщност. А и има за мен е така един много забележителен момент в трагедията, която не ми даваше мира. И трябва да призная, че всъщност аз тръгнах да се занимавам с Филоктет благодарение на Стоян, който имаше един доклад на една конференция върху Филоктет, където различни персонажи разиграват един съдебен процес. Така че и Стоян може да си разкаже кой е съдията, кой е адвоката и да. къде понякога в правото имаме неща, които не са изяснени, какво правим тогава, нали? Да, да. Да, всъщност аз използвам един малко по-различен контекст, той е на Херкулес, нали? Херакъл. Съдията, който Дворкин, един изключително представителен теоретик на правото, изследва, за да каже как всъщност съдията правораздава. Нали? Той извършва едно огромно геройско действие. Нали? Реално той трябва да обедини цялото право, да съедини нали? Всичко, което е казало правото, да го вкарва в едно съдебно решение. Да. Само извиняй, ще прекъсна съвсем секунда, защото искам да въведем този момент от края на трагедията, който е доста ключов. Не казахме, че той се появява. Всъщност, в тази пиеса, накрая, нещата завършват добре. Да. Дори някой казва, че няма нищо трагическо в него. Тя като жанр е трагедия, но няма трагическо, защото накрая нещата са в тотална безизходица. Mm-hmm. Нали? Филоктет ще заинатил се и няма никакъв шанс да се съгласи. Така че няма да тръгнат към Троя. Неоптолен му казва, добре, с корабите ще отидем към твоя роден град, там ще те боли, ще страдаш, но няма какво друго да се направи. Тоест, нещата отиват в много ниска точка и тази пиеса няма как да завърши добре. Нали? Просто няма изход. Така да го кажем, омразата, огорчението на Филоктет е непримиримо. И дори самия Неоптолен, мен пък това много ми харесва, Неоптолем, все едно, който е казал, айде, тук ще те придумам, ще ти кажа истината, ще ти... няма да действам с нечестни средства. Mm-hmm. Карти на маст. Да. Претърпява крах. Значи, с метода на Одисей, той е претърпял успех, ама си каза, не, този метод не беше добър, не е честен, чакай честно да действам и претърпява крах и му казва, ай, човек, ти си много... загрубял, нали, казва, а ти си загрубял, не слушаш никого, когато те съветват за доброто ти. С омраза казваш, враг е, неприятел е. Тоест, ти вече не можеш да ме чуеш. И още му казва, приятелю, не бивай дързък в бедствие, му казва, нали, Неоптолем на Филоктет. Да, със едно, смири мисли се, за да може да ти се помогне. Ти не можеш да помогнеш на човека, който е... Като не иска да си помогне на себе си, каквото кажеш. Да. И какво най-накрая дава това, което казва, защото той е важен герой. Да, и както се закучила цялата работа, и Филоктет вика, не, майната ви, изведнъж
от небето се спуска Deus Ex Machina, въпросния Херакъл, и му казва: момче, трябва да тръгнеш към Троя, там ще бъдеш излекуван, стрелите ти ще победат троянците, гърците ще спечелят и ти ще станеш славен герой. И Филктет вика: а, добре. Да. А малко преди това, като Неоптолем връща оръжието на Филоктет, Одисей вика: алеле, какво да направи, много си глупав, и се скрива зад пещерата, където е Филоктет. И ме се стори много странен този детайл. Как така се скрива зад пещерата, как изчезва, като по търлички, тък-тък-тък, вижда, че нещата не вървят на добре и се отказва. И всъщност това е един от много притеснителните моменти, защото Софокъл никъде не използва Deus Ex Machina. Той се слави, че е майстор на добрата фабула. Всяко нещо следва от другото. И ако е така, тя трябва да завърши в трагичната си точка, в която няма решение. А изведнъж идва този щастлив край. Ето, ако Мюллер е продължава, той завършва с трагедия. Никакъв Deus Ex Machina не идва в другите версии от 20 век. Няма... Одисей да не е направил някаква мизерия. Бе. Точно така. Да, това е моята интерпретация. Обаче нека първо кажи, да чуя... Да, Стояна интерпретацията с Херакулес. Съдията Херакулес. Всъщност, нали, тръгвам от Дворкин и неговата представа за съдията, като, нали, човек, който извършва така чудовищен подвиг, нали, да обедини това право, което вътрешно противоречиво, нали, което е доста... тъй като използва езика, то е като пророчество. Мога го тълкуваш и така, и така. Нали, смисъл, ни казва така, други казва така. И въпреки това, аз трябва винаги, когато се изправя пред един съдебен казус, в качеството си на съдия, да дам единствената истина. Това решение, което е на правото. Това е правото, бе, и това трябва да го правя 250 пъти на ден. Нали? Ти малко се подмазваш на тия съдии. Не, чак сега, това го прави Дворкин. Е, жена ми е съдия, извинявай. Въпросът е, че Дворкин, нали, казва, такъв човек не съществува, но съдията трябва да е такъв. Нали, смисъл като Херкулес. Нали, трябва да прави подвиг. Всеки път, когато пише едно съдебно решение, трябва да извърши подвиг. Разбира се, такъв съдия няма таки, по-скоро някаква идеалистична такава типова представа за колко трудно е всъщност да работа на съдиите. И сега въпроса, който... След това ги пуска тия епизод. В Филоктета, а се ги пускам. Виж, какво правя аз? По той време, що ме няма вкъщи, нали, трябва да обясня. Ето казвам, ето говоря за съдиите, хубави неща. И всичко е наред. Непосилна задача. Просто да, такова време. Да, аз съм Херкулес. Да, съпруга е Херкулес винаги. 12 подвиги. И след това развод. Но в крайна сметка това, което аз превиждам, нали, смисъл, разбира се, като интерпретация, наследника, този лък, който се предава, нали, всъщност може да се види и в лъка на Херкулес, именно тая способност да улучиш, нали, правото, нали, да го заковеш, така се каже, десятката. Нали, със съдебното решение, аз пускам една стрела по невероятно добър начин, заковавам правото и ти го имаш на хартия. Отиваш си и кажеш: ето, това е решението на нашия. Това е правото. Дайте ми факт, аз ви давам право. Ето, закова го. И той дава този лък на кого? На Филоктет. Значи той е някаква степен, нали, наследник на този, който заковава правото. Нали, от гледна точка на Дворкиновата интерпретация, използвайки, нали, Херакъл, Херкулес за своите цели. Така че Филоктет сега прескачам, разбира се, може да има някаква интерпретация, ма що отива там в там, що го хваща, хапи змията, ма що го боли. Окей, има някаква драма наистина, но Филоктет вече много по, как да кажа, много по-близък до действителността съдия, ако приемем, че той е наследник на Херакъл в тая му роля. Не, на всичкото горе той е сам. Не случайно съдиите се опитват да се обособят от останалите юридически професии, нали, да се отделят, нали, да бъдат сами. Това е важно, за да запазят своето безпристрастие. Нали, поне в нашата система, да речем, европейската. И в Америка, според мен, го има този елемент. Трябва да поддържаш някаква дисциплина. Трябва да си на острова на правото. Нали, на това право, което улучва стрелата в центъра. Нали, прави този героичен подвиг. Нали, да крещиш. Да, не мога да си на купон, разбираш ли, след това, нали, да... Няма купон. Одисей казва: ла, тук има един купон в Троя, ла да направим. Няма купон, аз трябва да пиша съдебни решения. Нали, смисъл, е такава интерпретация. Тоест Филоктет, нали, е един друг съдия, който е много по-реалистичен. И сега отиват при него двама адвокати. Нали, това е моята интерпретация, грубо, нали, казано. Това са Одисей и Неоптолем. Нали, двамата се опитват, нали, да го убедят, нали, какво е правото. За да се напише той съдебното решение, да се дела лъкът, пам, или да
каже, да, окей, да съгласи с тях, хайде, бе, така да каже. И има два подхода. Одисей е типичният адвокат, който, нали, върти всичко. Нали, сега в крайна сметка трябва да повиди клиента. Добро ли е, добро е. Нали, слава ще има след това, всичко е наред, не се притеснявай сега. Може да кажеш някакви неща, малко истина, малко лъжа сега. Това е, няма сила. По-добре да не е със сила, нали? Все пак сме в съдебна зала, нещата се решават пред съда, има право, всичко е наред, нали? Няма, иначе трябва да извадим, нали? Да дойдат пак у нея там ириниите, те са мънги кротнаха. Нали, смисъл, дайте да не се занимаваме, да? Тъй, че айде да минем така. И това е подхода, нали? На Одисей. Неоптолем обаче казва, не, аз съм тук прокурора на истината, нали? Смисъл, трябва да кажа всичко, всичко па съда ще прецени сам. Нали? И се оказва, че ако ти да работиш с истината, нали, т.е. всичко свалиш направи, съда остава, нали, освен че правото му е проблем, това оказва, че и факта са проблем. Нали, той кога е всички цялата истина, съда не знае какво да прави. Нали, смисъл, толкова е, такава е ситуацията, толкова е тегаво, така да се казва, тези факти, той има някакви емоции, от които не може да избяга, защото в крайна сметка е човек, който едно време имал нещо, огорчение и така нататък, т.е. тази вътрешна субективност на съдята, която той няма как да избяга от нея, колкото и да го боли, колкото и да е наследник на Херкулес и каквото и да е било. А Херкулес е върховният съд, ликва? Не, неговия, този, който е, как да кажа, прототипа, който е умрял, нали, защото няма такъв съдя. Да, нали, но върховенството е дал... на правото, се е на обективното право. Кой, и той е дал лъка, нали, възложил на Филоктет някакси да продължи това дело на първо раздаване. И всъщност Филоктет, нали, изпада в една ситуация, в която той не може да реши. Нито правото му е ясно, нито фактите го интересуват. Нали, смисъл, това е положението. Оправете се. Нали, това е една криза на съдията. Нали, криза, в която той казва, ми писнаме, това е кризата, в която между другото моята съпруга се намира всеки ден. Тя идва от съда и казва, повече няма занимавам с това, от утре напускам. Това е кризата на съдията, има го, защото просто не мога да решавам. Това е твърде тежко за мен. Не мога да решавам. Нали, смисъл, искам да се занимавам с нещо друго. Искам стана, тя иска да става детска учителка. Нали, към, типа, детска учителка, къде отиде на съвсем друга глупост? И въпреки, и това е 18 години, може би повече вече, 19, нали, 19 години, почти през ден. Така че това е кризата на съдията. И как се решава тази криза на съдията? Звучи си кризисно. И трябва да се върнем отново към една дуекс махина, в крайна сметка, която предлага Дворкин. Нали. Ами представи си в крайна сметка, че наистина па има един идеален правен ред. Мога го няма, голяма работа. В смисъл, представи си, за да е възможно все пак това нещо да свърши със съдебно решение. Дай да напишем, иначе какво ще правим? Иначе се фанем за пушките, както, нали, тая другата интерпретация. Ето, в този случай, по начин, по който аз пък го интерпретираме, нали, то имаш два подхода. Нали, дали ти ще си този, който ще си направи наратива, който да е убедителен, така че без значение дали е истина или не, да защитиш съответно интереса на клиента си в случая ти, ако си адвоката, който защитава, или съответно този, който е прокурор, не, който излага фактология и прочее. Те са два съвсем различни подхода. И в този случай всъщност е много по-ефективен този, който е наратива, защото ти можеш да култивираш начинът, по който да го презентираш това нещо. Да, други е много по-ограничено с фактологията. И идеята ми е, че решението е много по-трудно да борави с реалните факти, защото те не са конструирани в удобен наратив, така че да водят към посока. Едното има стрелка, другото е... Но това е честният съд, нали? Безпристрастният съд, който искаме ние. Няма наративи. Всеки наратив тук оставете. Трябва да пише на съдебната зала, нали? Да, Неоптолем сякаш е така. Да, седно той казва, тук този наратив смесва истината и лъжата. Той е по вероятност, нали? Но да, е наратив. Да, има движение. Докато той каза, не, аз тук ще си служа само с фактите. И тук това, което в другите версии не се появява въобще, е, че Одисей казва, ще следа какво казва, става отстрани и ако видя, че нещо не е както трябва, ще пратя някой съгледвач. И всъщност в началото на пиесата, когато са изброени и списъка с действащите лица, има един, който е търговец, който е предрешен съгледвач. Тоест, идва в този момент, в когато вече Неоптолем е убедил Филоктет, нали, един търговец, който е преоблечен, това също доста рядко, в античната трагедия много по-често се среща и в епоса и нататък, много често го има този момент на травестията, да дойде някой, който е преоблечен като някой друг. Сега много ясно е, че в античната трагедия винаги са имали само трима актьори. Само трима, не повече. Така че след като Неоптолем и Филоктет са на сцената, ясно е, че този третия е игран от един и същ. Ясно е, че Одисей, актьора, който играе Одисей, този предрешен търговец и накрая
Херакъл, отдел Секс Махина. Ясно е, то няма как, защото винаги са само трима. И идва този търговец и това, което казва, нали, е всъщност това пророчество в случая, в тази пиеса е пророчеството на Хелен, че какво да се очаква. Тоест по някакъв начин подкрепя вече създадения наратив от Филоктет. Нали? Излиза си всичко. Прилага показания. Да, точно така. Някакси, за да стане по-вероятно, винаги е добре да има един свидетел, който да каже, ама да, точно така, това, това е необходимо и така нататък. След това Неоптолем решава да действа по другия начин и така и така нататък. Връща оръжието, нали, на Филоктет и идва този момент с Deus Ex Machina, така че моята интерпретация е, че Одисей, след като не вижда други средства, решава в крайна сметка да се преоблече и да изиграе това, че дори е бог от машината. Да. И това се е съвсем естествено. Да. Всъщност, когато говорим за съдията, който решава всичко, това не е ли наратив? Един метанаратив, в който се случва всъщност правораздаване. Това е нормално Одисей да разкаже. Всъщност, Дворкин е Одисей. Само че един Одисей, който е загрижен все пак за възможността на правото. Трябва сме в някаква възможност все пак. Говорим за прагматично усилие да правораздаваме. Значи няма как Одисей да го няма вътре, но просто той е скрит наистина, така че това е прекрасна интерпретация. Шумаме се зад пещерата и хоп, изведнъж като Deus Ex Machina, това трябва, като моя ученик не успя, нали, нищо. Чакай се, слушай, Коста. Но тук другата интерпретация в такъв случай не е ли, че ако приеме, че Херакъл е правото или там нещо по-идеалистично, в такъв случай да се интерпретира, че адвоката, който е защитника, всъщност апелира към някакъв аргумент, който е базиран в конкретно формално право. Той е пробвал първо с малък, мек наратив, т.е. твърд наратив по-скоро. Нали? Той е изправил някаква история. Разкажи му там, че ти ме мразиш, нали, това, което, нали, да, как да играе. Все нещо надребно е било. Нали, това е надребно. Просто тества. Той е подход, ще мине. Той мина. Обаче, неговия, нали, там съадвокат заедно такова, той път реши да става, нали, фундаменталист на истината. Нали. Да. Еми, хубаво, има видя какво направи, срай извинение, положението. Нали, съда не знае какво да прави вече. Нали, смисъл, тотално няма представа, нали, какво се е случило. Нали, толкова истина му дари, че всъщност ти го блокира. Нали, съда вече не може да функционира. Нали, толкова интерпретации са възможни вече, че, нали, той просто е огорчен от целия този живот, стига толкова. Неща повече да слушам. Не искам повече да преразвам. Писнами, нали. Тоест, и той казва, дай, трябва да измислим нещо по-сериозно тук. Обаче той ученик вече няма нужда от него. Нека и той да повярва в това. Той дори се стресира, нали, най-натегнатия момент е, защото Неоптолем връща оръжието на Филоктет. Одисей се появи и каза, какво направи? В смисъл, всичко беше, нали, движеше се към щастие, към добре, какво направи? И вече Филоктет, като го вижда, казва, о, сега ще те убия, нали? Ето, буркоти, ако пусна в миг стрелата си, казва Филоктет, и Неоптолем казва, ах, не дей, моля те, свали стрелата. А Филоктет, не, моля те, дете, пусни ръката ми. Тоест, те двамата се припират, ръчкат, нали, ръчкат се, ей, сега ще го убия. Да. Не, Одисей се мушка отзад в този. Сцена в съдебно заседание. Да му бъркне там правата нещо. Да. И всъщност, нали, нали, точно това е момента, в който той вече решава да излъжи всички. Тоест, че има такъв Херкулес, такъв съдя, има такова право. Нали, малко почнах ми звучим като една партия. Нали, но има такова право. Има право, което в крайна сметка ще реши нещата и всичко ще нарече. Спете спокойно, деца. Нали, като Неоптолем. Да. Видиш, най-накрая Одисей ще трябва да разкаже, като, включително като Дворкин, нали, разказ не само за съдията, ами и за другите адвокати, нали, които все пак вярват, че няма разказ. Нали, затова е много по-сложна, много по-сложна е, как да кажа, кукичката. Но тя е абсолютно необходима според мен. А ти как си интерпретираш, ако приемаш, че Филоктет е съдията, мисъл, да, имаш ли аналогия за това, че е обездвижен? Смисъл, не просто, че е... Обездвижен? Нали, той се боли от раната си. Ами боли го, боли го.
Тая болка, за която ти казах, че не... сега това е вече свръх, то всичко е свръх интерпретация, но това да, вече е свръх. Не е липса... нужно всичко да обясним. Не е липса на деятелство, това ми дайте. Мисля, не е нещо, което е той пасифициран по някакъв начин от позицията си. Съответно, той да не може да вземе страна, да може активно да отиде и да прави неща. Той може да се движи, просто го боли, нали? Все пак може да се движи. Той да, да. Но не може да вземе страна във война. Да. Това е добър поинт. Да. После ще мина да питам още. Но така, да, всъщност отново оголено, ако трябва така да се върнем. Има в тази пиеса и този момент младите на къде ще се насочат, какво ще изберат. От една страна има безискусността на страданието, нали? Филктет няма в себе си никакво изкуство. Той е пряка болка, директна болка. И съответно се оказва, че този път отваря и пъти към прякото насилие. А онзи път с разказа, с фабулата, с вероятните неща, прави възможно да не се стигне до пряко насилие. Той е техник. Точно така. Той е изкуство. Актьорско ли ще, риторическо ли ще. Нали? Да. Абсолютно. Да. Има в този път нещо, което етически така е под въпрос. Сивичко, да. Да. И ако трябва да си влезем в поредицата от подкасти, които говорим, правото е литература. Ти каза. Това. Правото е литература. С три думи. Нали, така че няма смисъл да го говорим повече. Нали, просто е литература. Да, ще трябва да я замаскираме до екс махина, ще трябва да направим помпот, херакъл, който трябва да измислим много сериозна литература, но в крайна сметка е една добра литература. Добра, качествена, вършена работа, всичко е наред. Спете деца, като не оттолем. Продуктивна литература. Ми, продуктивна също, да. Е, щом се съгласи даже на продуктивна, продуктивна е, трябва съдебни решения. Трябва влизат и да се изпълняват от частни съдебни изпълнители, чакат хората, искат. Не, защото мислих, че кажеш, не е продуктивна, а просто справедлива, нали, доколкото може да сме близки до справедливост. Знаеш, такова, някой път работи този разказ, другия път работи за справедливостта разказ. Да, все зависи. Това е... Но Одисей е, нали, майстора на тези маски, преобличания, така да го кажем, на създаването на добър разказ и като такъв ни го показва и Омари в Одисея, като разказва на един цар на фиаките, какви неща е преживял, пък Сцил и Харибда, пък сирените, пък това, онова, и в един момент, като една Шехерезада казва, а мен ми се доспа. И царя на фиаките вика, не, няма да заспиш. Има някакви дет, като разказват, лъжат, а ти така очарователно разказваш, че си като най-добрите поети. Да, абсолютно. Абсолютно очарована. Да. Вече Платон не е чул, че е като поетите, защото веднага ще... Стара пушката, няма да има проблем. Но да. Така, там между другото, точно в това царство бяха и сълзите на порток на Одисей, когато чува за себе си пък. Нали, когато разказват, много интересно, когато самия Одисей слуша разказа за себе си. Нали, това е много любопитна също връзка. Нали, тук като реално в съда, точно това е нужно. Аз трябва да чуя някакъв разказ за себе си, в който съдбата, болката да е поносима. Разбираш? И тогава аз стана големия герой, Херкулес. Тогава ще ми се отвори кармата, или съдбата там ще се начертая, както е пророч. Тоест, някакси има нужда. И то всички роли, това е нещо, което аз исках да експлоатирам, че от разказа има нужда не само съда. Нали, има нужда и адвоката, не обтоле младия адвокат. Нали, в смисъл, представи си един циничен адвокат, който знае, че всичко е литература. В смисъл, всичко правото е, приказки. Нали, смисъл, което е моя Платонов идеал за адвоката. Да, това е образец. Такова и почва да говори неща. Да. Това е добрият адвокат. Или? Точно, да. Той адвокат, колко ще кара вара, колко ще издържи с тази идея? Нали? Ще стане на критическа възраст, 3-4 години, ще кае, ще направя в този живот. Да, спечелих много пари, ама правото, къде е правото? Учител, да. Нали, ще искам някакъв друг разказ, разбираш, т.е. някаква вяра. Нали? Дори макар, че и в самото начало сме фундаменталисти, оказва се, че в един момент, след дълъг години циничен живот, като преуспяваш адвокат млад, нали? В един момент се опитваш да намежи, мамо, старато иде да го върших, все пак трябва някакъв по-дълбок смисъл от хонорара. И ще си направя подкаст. Но наистина това е много интересна интерпретация. Ако се върнем към така общата тема на разговора ни, кое приобщава обратно Филктет, кое прави това възможно. Всъщност,
този разказ за неговата болка, той не може да го чуе. Нали? За мен е много интересно този момент, че той не чува. Въпреки, че е се съгласил на Оптолем да е негов приятел, не може да чуе от него какво му казва. Т.е. трябва да дойде този разказ от някаква надредна позиция, от боговете, от съдбата, от някъде отгоре трябва да дойдете, отгоре и отдалече този разказ, за да може той да го чуе да, и да, да се съгласи и съответно да се, да се приобщи. Така че да, нали, как се прекъсва самотата, как се приобщаваме обратно след всякакви изолирания, си е сложен въпрос. Или с лъжи, или с Бог. Горе-долу това. Има и друго. Може и с Конституция. Преамбюла на Конституцията заявява тези хубави неща, за които си говорим тук, да речем. Това е един начин за въвеждане на един правен ред. Не случайно Конституцията се приема от Велико народно събрание, конституираща власт, нали, която създава, нали, то е държавата като разказ, нали, казва, ето това е. Аз това исках да питам. Тръгнете на изток. При някакво време, Конституцията не е пък класическа литература в това отношение. Тя е толкова неконкретна. Спете спокойно, деца. Нали, смисъл, да, но това е хубава ли? Защо? Какво лошо има това? Това е, нещо, просто... нали, даваме посоката на изток или на запад, нали, в случая къде отиваме? Не кара, че друг е въпрос, тук вече широкия контекст след, нали, убеждането, какво става, нали, отиват и някаква върла жестокост в Троя. Е, затова ли беше цялата работа, нали, в смисъл да изтрепим тук? Да. После Одисея наказан 10 години да обикаля точно заради тази работа, защото, нали, всичките ги нарецал наказани, т.е. нещата се върват. Аз изобщо не съм на страната на Хил и компания в Но Филоктет е сред завръщащите се герои, т.е. това се оказва, така да го кажем, сбъднато пророчество. Нали? Сякаш малко и трагедията стига до един момент, заплита нещата по начин, по който те няма да се разрешат така, както мита казва. Обаче все пак трябва да се използва този старинен разказ, така както устното предание носи, и ни трябва някакво разрешение. Тоест не може да се остане в рамките на античността в тази завързана ситуация, така че трябва да се намери някакво. А т.е. за него важи това и заживял щастливо. Да, така ли? Значи има приказка. Това е пиеса, нали, тя е трагедия, но завършва щастливо. Тя върви от нещастие към щастие. За разлика от подкаста ни. От досада към пълно безразличие. Спомнена долу нещо. Да, фани Кайроса сега, фани го. Да, е шикофана. Ама по-бързо, че ми дава. За перчема. Да, аз просто не съм свикнал с перчемите. А единствено нещо, което за финал само ще отбележа, е, че това е едно от произведенията, които не съм чел предварително и съм много щастлив, че не съм го направил, защото пък, не знам, мисля, през вашата интерпретация и прочее... Сега ще го прочетеш, викаш. Абе бих, между другото. Това е едно от тия неща, които рядко ми се случва. В смисъл, обикновено, като нямаш контекст и съответно, като не можеш да влезеш в това нещо и си такъв, е сега, какво говорим тук? Да, между другото, пиесите и Десфоко, и въобще са много хубави да ги четеш след някакси да тези този контекст. Да. Аз преподавах този семестър. Не са спойлери, това да казвам. Хора. В този семестър преподавах в Югозападния университет история на театъра на актьори. И там са една група от 5-6 човека и моята задача беше всеки път да прочетем по една пиеса и си тръгваме след като сме чели Филоктет и едно от момчетата от групата някак си... огрижен, натъжен, нали, нещо се случило. И аз казвам, нали, Антоне, какво стана? И той каза, много ми е мучно за този Филоктет, но почти ще се разплаче. Това е, нали, ето го, че се е вживял, то е ясно вече къде се е вживял. Това е някакъв такава емпатия по много специфичен начин. Това е неоптолем. Спете добре, деца. Точно така. Малко интуитивно в тая пиеса по-трудно е да се вживееш в Одисей. Нали? Той е малко като мизерник, е много... Но благодарение на него спът децата добре. Малко като мизерник си излязат от Одисея. Има едно меме, бях пуснал и с това завършваме, на Стоян, където Одисей, нали, стои на кораба и казва на всички, само момчета, ще отидем на една Одисея. И хората казват, какво е Одисея, бе? И тя казва, ми то е едно пътешествие, което е дълго и епично, нали, минават много години и така нататък. И накрая то е кръстено на единствения оцеляло. И хората са такива, какво?
Къде му ходиш? Къде да ходя? С теб? Не мисли много за него. Да. Добре, еми, благодаря ти отново, че беше с нас да направим този анализ, включая с любезното участие на Стоян, за да разкаже за жена си. Мисля, че беше много, много, много продуктивно. Се надяваме, че също е харесало и на нашите зрители и слушатели, които, както винаги, ако имат коментари, идеи за подобрения или за влушавания, примерно ако сте просто малко по-макиавели стайл, можете да ги адресирате на нашата Facebook и Instagram страница RatioBG, на нашия имейл info@ratio.bg, или ако сте част от нашата Discord общност, в канала на Vox Nihili. Също така, ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.